Здравейте! Несле Порция Баланс започва сега с мен, Лео Бянки. И искам да ви кажа, че наистина много е важно, кога деца се храни балансиран хранена. Тоест, какво означава? Да има малко месо, протеини, да има малко въглехидрати и разбира се малко мазнини. Това е нашата идея. Аз като баща на две близнаци знам много добре какво означава. Днеска ще приготвим една приятна рецепта. Тя е с ориз, базмати, кое много е вкусно. Разбира се, като протеина имаме сьонга, имаме малко спанака, имаме малко грака и малко накрая така на вкуса, може би, ако имате вкъщи някои ядки. Какво да са? Аз ще използвам кедрови ядки. Да почваме рецепта с вода, която ми трябва за 100 грама ориз базмати. Сложим половин литър вода. Малко солтава вода. Кога почва да вари, просто добавяме ориз. 100 грама ориз. До кога чакаме, пускаме котлони да работи в този тиган, добавяме малко зектин и това е нашата мазнина, която използваме. Тук ще изготвим нашата сьонга. Около 200 грама. Вода почва да вари, така че вземаме нашия ориз базмати и го сложим вътре. Ние трябва да имаме готовност още един тиган, за да сотираме, как може да се нарича, нашия спанак, пресен беби спанак и нашия грак. Нашия грак е варено готово, но за всеки случай леко ще го вървиме малко в тигана. В страната на сьонга може да добавяме малко солта. Идва момента леко да въртиме нашата сьонга. Хубаво е да се запечатва на 4 страни. Горе-долу и отстрани. Време е да вземем наша сьонга и оставяме малко да почива в картия, да поема малко мазнина. За спанак единствено, кое ни трябва е пак отново малко хубаво зектинче. Не прекалено. Той, разбира се, си намалява като размер. Овкусяваме нашия спанак също с малко солта. Даже може вече да изключим нашия ориз. Ако искате да е малко по-крупково, за мен лично е по-добре, може да го оставате точно как е в момента. Така че ние може спокойно да казваме, че с спанака сме готови. И не случайно сме използвали кедрови ядки, защото спанака кедрови ядки наистина е много добра комбинация. В същия тиган, който сме използвали за спанака, ние трябва да изготвим леко нашия грак, който, като казвам преди малко, той е варено, готово, но за всеки случай трябва да даваме малко вкус. Малко зектин, нашия грак, малко солта отново и наистина много малко. Ето ни вече време за сервиране. Първо всичко, разбира се, той си е нашия най-важно в чинията протеина, сьонга. До него спанака. Ориз, басмати. Разбирате, ако искате, може да използвате базмати, жазмин, може да използвате карнароли на вашия вкус. И накрай, за краса, кедрови ядки на вкус. Аз ви ги изложа точно върху нашия спанак, защото наистина контрастът си е много, много приятен. Ето наше ястие, това е нашия сьонга с ориз и зеленчуци. Разбира се, това е балансирано и наистина много добро за вашите деца. Чао от мен и бон апетито!